Имам талант. Казваш ми дума, до 2 секунди ти казвам колко букви има в нея. Казвам ти дума и ти ми казваш колко букви има. Да. До 2 секунди. Да. Конституция. 11. Добре. Просвета. 8. Добре. Евтаназия. 9. Добре, откъде ги знаеш тези неща? Талант? Добре, не противоконституционствователство и те. 40 и нещо, ма това съм го чел. Това не го знам със сигурност. 2 seconds later. Кандидат кмет. 12. Това направо в коментарите хората ще кажат, защото сега не ми се смята. Колоездене. 10. Засмукване. 10. Праскова. 8. Режисьор. 8. Министър-председател. 19. Пати стига, бе! Фалшифициране. 13. Пата, какво става, бе? Добре, как така ти излиза с главата? Излизат ми главата просто. Ама къде? Някъде